Ако искаш да удвоиш или отруиш бизнесът си, трябва да усвоиш едно умение. Да изградиш правилна фуния, която да превръща зрителите ти в клиенти, готови да плащат. Дай ми само 30 секунди, за да ти покажа как. Първа стъпка е осъзнаването. В горната част на фунията всичко е насочено към привличане на внимание. Съдържанието ти трябва да говори директно за болките и проблемите на твоята аудитория. Помисли какво ги буди нощем, с какво се борят и го адресирай още в началото на твоето съдържание. Втората стъпка е ангажираността, защото трябва да изградиш истинска връзка с аудиторията си. Тук влизат лични съобщения и ексклюзивно съдържание. И трета стъпка е конвертирането. Тук става магията, защото вече ти представяш своето предложение. Трябва да се фокусираш върху това, защото хората трябва да купят това, което продаваш и как то ще промени живота им към по-добро. Последната и най-важна стъпка е лоялността. След като някой купи от теб, не го забравяй. Работи върху тази връзка, грижи се за тези хора, защото твоите лоялни клиенти са твоят най-голям актив. Ако ги държиш ангажирани и продължаваш да им даваш стойност, те ще се връщат отново и отново.